Две са причините да се пристъпи към бутането на 34-те ромски постройки на улица Бандерица в Столипиново. Предстои разширяване на улицата, а част от къщите попадат върху уличната регулация. Други пък са твърде близо до река Марица и има риск от наводнение. Тези постройки са построени върху общинска земя, без съответна документация, което означава, че това са изцяло незаконни постройки. В момента още тече обследване на къщите. Багерите ще влязат след като приключи то, т.е. след още няколко месеца. Ромите в квартала не са доволни, защото се страхуват, че ще останат на улицата. Тук, знаеш колко година не сме тук? 27 година! Сега, ако бутят тази къща, тук ще останат тук за буклук. Да дават някакво жилище по една дъщерите или да са децата по лете, да са вънка. Внуците по лете да са вънка. Имам три деца имам. Всичките вънка на улицата ще отиваме. Къде да отиваме? Нямаме дом, нямаме нищо. Живеещите в махалата още през октомври са получили писма, че предстои бутане. Още обаче не са се изнесли. Нямало къде. Някои от тези хора, които действително се окаже, че няма къде да отидат да живеят, съвместно с социално подпомагане има кризисни центрове, на които могат да бъдат настанени хората. Много от ромите обаче настояват за общински жилища. Такива могат да получат само нези от тях, които отговарят на нужните критерии.